какво да направим? Ще се намериш, не помня. Аз не дай прекараш долу да ме питам за книга, той нарочно се прибра. А ти си ми звъняла, ма. Това толкова фалшиво го каза, че... Кое? Не, но се не представя. Как бях стрелял в влака. След кой звънях много ти, аз ти си ми звъняла, ма. Толкова фалшиво го каза, това беше... Тук ли не? Да, тук ти е това. Покажи. Тук ти е това. Покажи пръста тук. Тук? Да. Ма мажа ли го? Мажеш го, да. Погледни върху... Да, мажеш го, да, върху червеното. Що? Ама не ми прави клипка. Не ти прави клип, ма. Не лъжиш, сега правиш. Толкова фалшиво и как го каза. Или каза. Казало ми. Това никак аз не мога да прилича на никакъв тон, нито ядоса, нито си пролича. Ти си ми звъняла, ама до кога ще ми звъниш ли, ма? Какво беше? Добре, спирам. Ай, ще видим. О. Прекарал с някой. С мен няма да нямаш телефон. Ай, пи си кафето ли? Не телефон. Аз ти да сте пили после, да ми гледа някой. Да. Абе, къде е тази запалка? Направо би срещу мен, аз да нямам запалка. Стига да е! Край вече колко клипа сни прави. С на твоя Божия апарата, стига. Стига Георги, Крико. Не помня. Ваки, цигарките, какво става тук? Не е писано ли това? Не е стало. Махни, бе! Да.